Да, в студиото е доктор Цветеслава Гълъбова заради нещо, което звучи шокиращо, но тя е пратила сигнал до министъра на здравеопазването, да, срещу шефа на спешната помощ в София, доктор Гелев. Да кажа още в началото, че ние го канихме да участва и да е заедно с вас, но аргументът е, че поради ангажименти днес не може да гостува, може би в друг ден. Ние се изненадахме, че шеф на болница, Национално-психиатрична болница Свети Иван Рилски в случая, търси съдействие, спешна помощ за пациент. Е шокирано поведението на свой колега. Да. И даже в крайна сметка се стига до вашия пост, от който разбираме, че начинът, по който сте разговаряли, и резултата от този разговор, най-малкото е особен. Да. Какво се случи? Стана? Сега започвам малко по-отдалеч. Болницата, нашата болница, има автопарк, включващ 3 леки коли. Едната лека кола е дарение от регионалната здравна инспекция София област, една Лада Петица от 2005 година и още 2 леки коли. Едната е закупена като нова през 2014 година. Ни бяха отпуснати пари целево за това, по 24 000 лева на всичките 12 държавни психиатрични болници. Ние предпочетохме да купим лека кола, нова, за да нямаме разходи по поддръжка големи. И една лека кола още, която ни беше дарена от баща на пациент през миналата година. Тя е 2012 година. Ето това са нашите коли. Имахме една линейка и все още я имаме. Тя подлежи да бъде бракувана. Имаме протокол, че не може повече да бъде ремонтирана. Тя ни е дарена от ССМП Монтана през 2013. Ползвана е до тази година, до 2018 края, когато вече не можеше да бъде ремонтирана. И за нея са дадени над 25 000 лева за 6 години за ремонт. Защо уточняваме какъв Всичко автопарк това, има уточняваме, имаме апликационна форма депозирана в Министерството за закупуване на линейка. Линейка нямаме. Когато имаме нужда от линейка, а не от лека кола, ние се налага да викаме бърза помощ. Случая вчера беше такъв. Имахме съмнение, че пациент е с хепатит А. Това е един клошар с психично заболяване, който е преведен от Центъра за психично здраве на Екзархиосиф с съдебно решение за 2 месеца и от 10 дни е при нас и от вчера интензивно пожълтява. Правим каквото е необходимо. Оказва се, че съответните кръвни показатели са силно завишени и ни е необходима линейка, за да го транспортираме до инфекциозна болница, да се направи изследване, да се диагностицира, да ни се каже лечение. И да кажем, че това е важно, защото може да зарази останалите пациенти. Този пациент е в контакт с още 30 човека и с без персонал. С тях стават 45. И аз търся линейка. Първо отказват на дежурната лекарка, доктор Блажева, и тогава се обаждам аз. А такъв ли е реда? Да се звъня в спешна помощ за транспортиране, защото те казват, че като не е спешен случай, не има работа. Сега, вероятно не има работа. Но продължете разказа. Аз си задавам въпроса, ако им се обадят от правителствена болница, че има нужда от транспорт, дали отговора ще бъде същия? Или понеже става дума за психично болни, и понеже предния ден сме върнали един болен, и така ми беше отговорено, вие, лудия, вчера ми го върнахте. Така, вие обадихте на доктор Гелев накрая, така ли? Да, лично се обадих на него. Не искам да пресъздавам разговора, защото той не е подходящ за пресъздаване. Ами, след като се представих коя съм и за какво звъня, насреща получих един отговор. Аз съм на 53. Той мисля, че гони 60-те. Смятате ли, че това е подходящ тон за разговор между лекари? И когато казах за какво се обаждам, първата реплика беше: не, ние не правим междуболничен транспорт. Първата реплика беше: ама вие ми върнахте вчера лудия. Първо, не приемам някой да нарича моите пациенти луди. Не го приемам. Особено от лекар, па бил той и администратор. И второ, това не е детска градина. И ЦСМП, и болниците, нашите, са държавни структури и се издържат от вашите, от нашите, от техните пари. И ние сме длъжни да направим най-доброто за пациента. Вие сте върнали някакъв техен пациент ли? Предната вечер какво се случва? Ми се обажда дежурната лекарка. Имайте предвид, и за аудиторията да е ясно, в нашата болница работят изключително опитни и отговорни психиатри. Ама много опитни. При нас млади хора почти няма. Докарват едно момче, едно здраво, физически много здраво момче, го придружават 10 полицаи, което е с тежка психомоторна възбуда.
придружават го, защото няма как да бъде овладяна възбудата. Те го придружават, както те казаха, буквално лежим върху него. И искат да го оставят при нас с твърдението, че никъде нямало места. А с това твърде много се злоупотребява. Няма психиатрични легла. И когато полицаите виждат какви са условията при нас, че имаме един дежурен санитар и една сестра, самите те изказват съмнение, че той може да остане там. И питаха, какво ще правите, ако направи възбуда? Ами ще отворим вратата. 30 човека още са там. В нашата болница, която... Нашата болница състои от 4 отделения, ситуирани в 5 сгради, разположени в парк от 50 декара. След обед, след 3 часа, и нощем, и в почивните и празничните дни, има дежурен един лекар, 4 сестри, 6 до 8 санитари във всичките тези сгради. Това е на 130 болни. Ние легла имаме. Ние нямаме изолатор. Ама не изолатор, както е в 19 век, една клетка с решетки. Изолатора в 2019 година представлява мека стая, тапицирана изцяло, за да не се нарани болния, с видеонаблюдение и 24-часов сестрински пост. Ние това го нямаме. Това сега го нямаме. В София има 4 структури за психиатрично лечение. Мисълта ми беше, че вие сте, този пациент не е имал как да го настаните. Да. И той е останал в линейка на бърза помощ и заради това на следващия ден имате или ми върнаште лудия. Системен ли е проблема обаче? Или става въпрос, ви казвате, ако му се обадят от правителство на болница, няма да реагира по този начин. Системен. Правите ли опит да се свържете с министъра? Да кажа, че Здравното министерство днес не участва в този разговор. Ние ще продължим да настояваме да вземат това решение. Вчера, преди постовете, аз разбира се, изпратих сигнал до министъра, защото министърът е принципал и на едното, и на другото лечебно заведение. Защото очаквам... ако ви не може да се разберете какво да правим ние пациентите. Не и друго, ако момент... няма алгоритъм, който да е измислен за това тези ситуации. Това аз това всъщност в сигнала до министъра не коментирам поведението на администратора, защото то според мен не подлежи на коментар. И не е това проблема. Проблема е, че няма ясен регламент как в нашото лечебно заведение, когато нямаме линейка, по причини независещи от нас, какво да правим? Аз това искам. Да ми се обясни какво да правя, когато нямаме линейка. Защото преди 4 месеца имахме много по-сериозен случай. Какъв? На едно младо момче, 39 годишно, настанено при нас, в много тежко телесно състояние, освен че е психично болен, защото всички други психиатрични лечебни заведения на територията на столицата бяха отказали хоспитализация. И момчето след 3 дни при нас изпадна в кома. И на мен и дежурната лекарка ни бяха необходими 3 часа да убедим бърза помощ да го вземат момчето, което е в кома. Отказ до 1. Да се вземе човек в кома. Вие го убеждавате да дойдат. В момента тече проверка. Няма да говорим по този случай. Почина момчето, да. При вас почина? Не при нас, в Светана. В крайна сметка го взеха с оговорките, с всичките неща и момчето, за съжаление, почина. И в момента, доколкото знам, тече проверка по случая. Може ли да бъде спасен този пациент? Не мога да кажа дали е можело да бъде спасен, но знам, че в това тежко състояние, телесно, той трябваше да е в болница от най-високо ниво на компетентност. Ама как 3 часа? Това е, ако говорим ако в случая... Ако болница вика друга болница и това... Не, друга болница, линейка и това продължава 3 часа, какво си мислим за... Не мога. Затова смятам, че проблема е системен и трябва на всяка цена да има ясен регламент какво правим, за да помагаме на хората. Няма ли ясен регламент, ако някой изпада в състояние на кома и се извика бърза помощ, тук не е ли ясен регламент? Ако при хепатита има спори, съмнения, едно. А този случай с 39 годишния пациент? Еми не е ясен. Значи те твърдят, че си имали регламент, че вътре междуболничния транспорт се прави от болница. Освен това и друго казахте, че за един от пациентите, който обиколил няколко психиатрични заведения, където му отказан прием и стига до вас. Въпросът е отново за регламента. Може ли психиатрично заведение да откаже при какви условия приема на човек, който се намира в такова състояние в момента, че трябва да бъде хоспитализиран? Принципно не би трябвало да може, но след като се чува от съответното заведение, нямаме места и никой не прави проверка дали това е така. Добре, продължение по темата. С въпроси поставихте ги вие и към доктор Гелев, но и към Министерство на здравеопазването. Тая тема ще продължим.